Скъпи ми приятелю Кольо Станчев, помниш ли преди около 40 години аз пристигнах в София в твоята квартира на Самуил 98 с този куфар. Така. Май няма спомена. Не е толкова сигурно. Този куфър, ти го погледна и много го хареса даже. Но при тебе, нали, беше ателие, обстановка ателие. Чакай, аз съм ти донесъл подаръци, те са вътре в куфъра. Ага. Подарък по случай твоя юбилей, по случай твоя имене. Той се мотаеше сложихме под леглото там, в това, и ти каза, може, на обстановката ти като на ателие. Кал, глина, вътре нямаше един, ни гардероб, ни шкафче, ни нищо. И ти каза, може да споделиш с мен квартирата, ако настанеш малко място, имаш ли така в куфъра да си сложи някои работи. И куфъра стана наша обща вещ. От време на време аз намирах вътре твои неща, притърпвах ги в единия край, в другия край аз ползвах. Но ти по едно време взе да слагаш тук някои такива каменоделни инструменти. С него беше ходил някъде тук и от този край май дупката от тогава става. Няма значение. Това няма значение сега. Но... един ден, ако помниш, майка ти ни го беше напълнила с веени паламуди от Бургас за София и ние цяла зима си окачахме по един-два, останалите се бяха в куфра. Лили, ти какви работи помниш, ти ме извиняваш. Да, да, сега, този куфър, аз съм ти донесъл някои подаръци. Първо, един паламут от тези майка ти, като ни беше пратила. Истински веен. Да. Крушова ракия, за която вече много пъти си чувал, когато сам съм я произвел в Синеморец. Това е легенда вече. Ракията е легенда. Ракията е легенда. Чакай да я подуша по нея. Чакай, че аз не пуша вече много душа. Много успешно. Най-ценното нещо, което имам в момента е, знаеш, Синеморец. Носи ти две шепи пръст от Синеморец. На земята да ги сложите. Пръст от Синеморец, цената на Синеморец всеки дневно расте. А сега най-важното. В този куфър намерих една снимка от времето, когато ти си работил като студент в ателието. Познали се? Да. Това съм аз. Това е Иглика Шилигарска, тя почина преди много години, а той тук по средата е Димитър Костов. В един курс бяхме. Това е модела, който също е известен. Ема, и да. Тая беше... Защо тази снимка е стояла в този куфър? Това не мога да си обясня. Защото си мутахме, да. Защото си мутахме много неща. Аз какво съм бе? Иглика е, това е Иглика. Значи тази снимка е много трогателна, трябва да я запазя тази снимка. И аз така мисля, че трябва да се я запазиш. Да.